сега да се погрижим за един от най-малките ни пациенти. Малката пациентка на шуменската неонатология е родена в 34-та гестационна седмица. Тежи по-малко от килограм и 600 грама. Медиците се надяват, че след 20-на дни момиченцето ще бъде при семейството си. Детето е едно от 56-те недоносени бебета, родени тази година в многопрофилната болница. Най-голям е дела на недоносените първа степен, които са родени под 2 килограма и половина, но имаме и 5 деца с много ниско тегло. В Световния ден на недоносените деца от Шуменската болница отчитат, че около 30% от недоносените бебета са родени от непълнолетни майки. Твърде ранната бременност и нередовното й проследяване, начина на живот и инфекциозните заболявания са най-честите причини за преждевременно раждане. При майки с активна COVID-инфекция много често дечицата се нуждаят от специални грижи, имат проблеми около раждането, раждат се недоносени, голяма част от тях. Особено когато майката е в последният триместър на бременността. В момента в отделението се грижат за 13 бебета. 6 от тях са в интензивния сектор, 2 са родени от майки с COVID-инфекция. В неонатология също усещат недостиг на кадри и с радост приветстват новите попълнения. Бирсени и Елис започнали работа в Шуменската болница веднага след като завършили образованието си. Аз започнах в новородин, защото много обичах децата, най-вече бебитата, заради това сега много... По принцип много е трудно да се работи с тях, защото са малки. С много любов се грижат за малките пациенти и по всичко се личи, че много си обичат работата. Тази година в Шуменската болница са се родили малко над 740 бебета. От тях 3 двойки близнаци.